В оста машинки, аз съм Виксите и както виждате, днес ще цъкам малко арпи в FiveGod, ще оставя линк в описанието Дискорда и ако иска някой да заповяда цъка преди нас, апаратно гледаме и така. Абе, ето ги бе, чувам ги. Аз ги чувам. Чувам жена. Майде. Какво става бе, кукис? Кале, куки! Влизай вътре! Аз това оръжието ще пръсна мозък. Престъпник! Нищо, при вас какво става? Не става! Кой държиш? Да. Така, заложника има храна, вода, всичко сме му дали. Така, за да остане жив, да не му пръска мозъка, прибирайте и двамата оръжието. По принцип, дори да не му дадеш, магазина е негов. Абе се та. Ебал съм го устата. Така, искаме път на дясно. Да, има пари. Мое и твое дясно. Мое дясно, на там. Добре. Моля тръгваме. Чак, помисля, не знам. Айде да му пръска мозъка. Мале. Между другото, нали искам да опиташ. Искаш да опитам? Не. Давай тръгваме. Айде, тръгвайте, паси. Браво. Не го използвай. Няма смисъл ти. Майко! Какво стана, бе? Какви са тия лудите, бе? Това не е лудо. Дали, бе? Да, бе. WTF? Как така не е луд, бе? Не е лудо, това беше човек, бе. Майка му стара, как? Ти не мога кара, бе? Може само нос, duration на само Тя трябва да влезе радио, се стои. Не ще изчакат. Да ме интересува. Чек, чуш я? Да. Май се слушам. Така, избирай кое место ще се стрелва. И кое място? Да направи ли скока и да отиваме на едно друго место. Хубаво, да. Ай, кукис! Ако не успея, голяма работа. Пак сме натам. Ево, Майка! заби. Ти не мога. То долу ли отиде, бе? Аре, бе, кукис, не мога карате, бе! Ще го влъска. Ако ама скок ще стане, бе? Кой скок от всичките? Да те чупиш от това. То моя ли, бе? Не то. Мога ти обясна. Това няма смисъл става. Браво, правилно. Изби го, сей, бе. Бе, човек! Миле, майка! Върчи го ми, завърши лона. Стой малко, сега че ви бутнем. Майка, ти се бати идиотите полицайите, аз ти казвам, човек. Идва. Айде, бе. Чакай. То назадна не може. Абе, то че избя... Махни се от тука, бе, човек!
И тия с GTR, абе тия... Ние сме ги викали, те само ни помагат. Кой да ни помага? Абе тия с GTR-овата, гледай ги бе! Тия. Не знам! Бей от тука бе! Тия са наши приятели. Наши Механици. приятели. Механиците. Те да ма стреляха, много мен си. Дали бе? Ми да. Бате помярите с клецами. Ако искаш мога ги хванаме, бате един по един да ги разпитваме. Е, тук вътре, а? Тук няма смисъл, тук е лесно. Айде бе, Куки, смръдна тебе тия бараки, дева! Разрешах. Как сега ще направим един скок, ама айде, няма. Стой се обърна да ги стресираш. Но, не. Какво те интересува? Нали сме живи? Да, аз правя скоци от 53-та година, които са на реални, бичок. Излез през джама, чуле. Абе, битката ми, що е на полицейско такова, бе? Моята е така. Добре, ако нямаме много бензин, казвай ви къде отиваме. Въобще няма бензин, 5 часа малко ще свърши. Казвай бързо къде ще ходим. Още... Дай на стълбите. Добре. Стигнеш ли там? Се опитам. Ако трябва ще откараме на някой от колата. Майко! Майко, нали си добре? Добре, да. Да е полицията, боже, то сколко кара, че излезе. Къде отидах? Добре. Абе, Кукис! Много ви обичам! Да караме за сърбяка такава. Дай си пропени. Ме сърбата. Дай така. Дай така, ама трябва да имаме преди нас, за да мога да слезем. Знам. Сега ще имам спокойно. Ако са някой от нас... Сега надясно, рязко надясно. Знам. Не, мамка му. Бензина ще свърши след много малко секунди, чак. Вече стълбите. Коли са, бе? Аз свалих плана, да знаеш. Да бе, знам. Тук беше, не, пропусна ги. Верно ли бе да се ебо идиота? То тук ли скока твоя бе? Да бе. Ще стана? Моля добре, че не сме на дънена улица. Лево. Си. Айде, Кукис! Бързо. Майко. Стой. Се опитам някъде от тук. Но е само се метиш. Щях. Те си може да се качат, се опитат някъде друга да ходят. Не да спрат сирените. Стълби. Моля? Пази стълби. Добре. И двамата са. С карабини са. А? С карабини са. Ай.
Освен да ползвам снайпера, а? Не. 30. Много точен. Аре бе! Мола? Армор имаш ли? Имам. Сигурен ли си? Да бе. Не бе. Единия... Не бе. Оно. Падам. Трябват ми бандажки. Славам бронежилетка. Армор ти трябва, пред. Славам бронежилетка. Ама аз ще изкърва. Иначе. Не бавиш се, дай това нагоре. Нагоре бе, умен! Идвам. Пази ми гърба. Дай ми бързо бандажки. Бота, златен си. Що извадих снайпера, бе? Какво стана? Да, какво стана? Ще се стане на място. Не знам. Стой, бандажвам. Не бе, ти отли си, бе? Не бе, ще почнат скърби. Идиот. Ела, стой тук. Стой, ще ходя вие някакъв друг ход. Искаш помощ? Спокой, човек. Добре. Витамини, минерали. Мамка му. Стой. Стой. Нема, аз нямам никъде видимост, освен от тука, човек. Просто да предикна, ама не мога, брат. Трябва да остане. Добре. Престаната леко, не може да оцелим. Не. Полица много наточен. Не, стай така пред мен, бе, човек. Мога да им влеземе. Нямаме файда. За кой сме се качили. Добре, ако искаш, ако не мога ги свалиме, мога избягаме. Не знаеш, така се бега. Не знам. И освен това. Добре. Нито един път не съм я целил. Витамини, минерали. Без които се разбрали. И куките излизат и влизат и излизат. Аре, покажете се, бе! Кукис! Кукис! Слизам! Не, бе. Много точен. Ако това ми влезе фейс то фейс, ела. Ще ме целун. Много точни.
Защо ми са такова грешния мускул, бе, бате? Изчезвам. Goodbye за Дубай. Би го то там, би го то отзад също. Аре, бе! Ое! Качи се! Чакай. А, не бе, вътре си! Мале, те ще не изпокали гумата. Изпаряй се, бали. Отиваме направо към къщата, а? Да. Ма ще ни трябва механик. Да го извикаме някъде тука. Аз не съм викал механик. Или я вземе резервната гума. Може така. Защото нямаме... то няма как да караме така. Ти оти си. Ето имаше бензиностанция, защо не отби на нея? Ти си Не, стигнал бе. по-далеч от бензиностанция. Не бе, аз не ти говоря за бензина. Аз ти говоря за гумата. Предна дясна. Без пукани, брат. Няма как, човек. Трябва да вземе на някакъв от колата. Ами, да. Ето с жълтата. Да. Ще ядеме... Шоколад имаш? Ще ядеме почивката. Не. Служай, бе. То се остави някъде по пътя. Мале, как си взеба хубавата кола. Как ще ми я приберат? Към къщата? Мале, много добре стана това. И двамата какво ги направих, Лили? Абе, помниш ли го тоя, който беше там в стриптиз клуба? Кой Е то, който се бах с него, че ще почна пред него да работя. Той е милиардер човек. Нали? Да. Може му вземе парите, ако искаш. Може. Така джипка много искам да си купя, човек. Много ме кефът. Мале, трябваше да извикаме механик, бе, човек, сега много ме яд да не ми стъкал колата. Ама че е привративно, да ги знаш. Моля? Тук може да не ти е приврат. Дано. Да. По ще минем освен с... Там няма как, човек, то няма как да караме просто по джанти. Това не е възможно. Бата имам един Браунинг, 2 illegal глока седя. 3 17 глок. Верно, О, бе. мага, съм взел стики ноута, може да оберем и това отзад. Кое, бе? А, Ти си много умен, аз ти казвам. Майко, не мога карам. Това беше. Айде, от мене. Аре, момчета, чувам се.